си. Това е голяма стъпка. Добре, че го направим по-бавно. И бавно. Едно. Две. Клаваш. Връщаме. Стъпка в дясно. Пет. Шест. Седем. Въртик на място. Едно. Две. Три. Стъпка вляво. Пет. Шест. Седем. И сега в такт с музиката. Десет. Вляво. Дясно. Шест. Седем. Въртик. Едно. Две, три, вляво, пет, шест, ето направихте го, отново, напред, две, три, дясно, пет, шест, седем, въртим на място, две, три, вляво стъпка, шест, още веднъж, едно, две, три, стъпка дясно, пет, шест, седем, въртим на място. Стъпка вляво. Хайде сега да видим ръцете, дали сме ги запомнили. Три, четири, пет, шест, седем. Тръгва дясна. Три, четири, пет, шест. Хайде краката. Десет, вляво. В дясно. Въртим на място. Вляво. Ръце и крака. Едно, две, три. В дясно. Пет, шест. Дясно, пет, шест, седем, въртим, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, напред. Сега ще въртим кръга. Три, надясно, пет, шест, седем, въртим по кръга. Едно, две, три, четири, вляво, пет, шест, седем, напред. Едно, две, четири, пет, шест, въртим по кръга. Едно, две, три, четири, вляво, пет, шест, седем, напред. Едно, две, три, дясно, пет, шест, седем, въртим по кръга, ръце горе. Вляво. И напред. Дясно. Вляво. Хайде сега включете емоцията. Въртите. Дясно. Въртим по кръга. Много добре. Истина и сия с това положение. Продължаваме. Нали не сме се изморили? Суфи танц, мъжки танц. Движенията тук са малко по-отсечени, но също може и ние да танцуваме естествено. Пак така ще покажем първо, след това ще насладваме. Започваме с едно надвисане, така ще трябва да не видите колената, тъй като те са основно. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.